Аплодисменти! Аплодисменти! Айде малко върху! Аплодисменти за тях, между другото, Димитър Илиев и Янаки Янакиев печелят Ралица Янко и врата за четвърти път. Моля, призьорите сега. Аплодисменти! Димитър Илиев и Янаки Янакиев, първите Ралица Янко и врата в 2019 година. Второ място за тромбон пипит Петър Йорданов. И на трета позиция Петър Гьошев, Димитър Спасов. Аплодисменти за победителите! Шампионско шампанско за победителите, пупката на внимава. Нека да чуем и националния тим в чест на победителите и тези на второ и трето място в Рали Траянови врата 2011 година. Юни Славов, да ми пропусна Румен Манолов, Иван Савски, моля да...